Запитвате ли се защо боледувате през целия си живот от различни заболявания и когато излекувате определен здравословен проблем, известно време след това се появява друг? Когато сме болни, посещаваме медицински специалист, който ни поставя диагноза със съответното лечение. Най-често лечението се изобразява в приемане на лекарства или, не дай си Боже, операция. Известно време след приемане на съответните лекарства, ние отново започваме да се чувстваме добре, докато не се появи друг здравословен проблем и не преминем през същата процедура. В крайна сметка какво се получава? Един безкрайен кръговрат. Истината е, че медицината само потиска симптомите, но не лекува причините за проблема. Сигурно сте забелязали, че когато попитате докторите за причината на проблема, те най-често ви изброяват поне 10 евентуални причини, но не могат да ви кажат реалната. Недостатъка на медицината е, че се ограничават само в лечението на симптомите, но не задълбочават в първопричината на проблема. Но все пак, кой за какво е учил, така че и тях не ги съдя. Диетолозите, например, биха казали, че здравословните проблеми главно се пораждат от неправилно хранене. И тук пак можем да кажем кой за какво е учил. Истината е, че храненето има пряка връзка между менталното и физическото състояние. Всъщност причините за заболяванията са свързани с стрес и емоционално натоварване, които пораждат хормонален дисбаланс. Това от друга страна води до психоматични реакции, които всъщност представляват заболяванията.